Фили, бурята в почивните дни заля плажове и плажни заведения, нанесе щети за хиляди левове, а потърпевшите ще трябва да възстановяват последиците за своя сметка. Цеца Алексова е на плаж Сарафово. Включваме оттам, за да ни каже какво е положението към този час, към днешния ден след почивните дни и щетите, които са нанесени. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Намираме се на плажа в Сарафово. Тази ивица, която виждате зад мен, е около 60 метра широка. Тя беше цялата залята с вода. Вече водата се оттегли, но останаха и щетите. А какви са щетите, сега ще разберем от концесионера Иван Пачев. Здравейте! Не казвам добро утро, защото не е добро нито за вас, нито за колегите ми. Здравейте! Щетите са... Може да видите, голяма част от пясъка от ивицата е отнета. Камъни от буната по цялото протежение на ивицата. Буклуци, водорасли. Наводнени заведения. Това е. Защо се стигна според вас до този момент? Метеорологичното време си е ясно. Можеше ли да бъде предотвратено всичко това, което се случи? Да, метеорологичното време е причината, но това можеше да бъде предотвратено, ако имахме позволението да изградим пясъчни диги. Защо нямате позволение и от кога е забраната? Забраната е от 8 август 2021 година от областна управа Бургас. С какъв мотив бяхте ли информирали концесионерите, защото вие не сте единствения концесионер, който негодува срещу тази забрана, която все още е в сила? Еми, мотивите са описани в самата забрана. Някакви закони, членове. Нали? Ако имаше пясъчни диги, как щеше да... каква щеше да е в момента ситуацията? Еми, много по-различна. Даже, нали, да имаше така отнета част от пясъчната ивица, нямаше да е толкова много и нямаше да има поражения в задната част на плажа. Щеше да сме запазили голяма част от пясъка и на пролет пак щеше да разтелим дигата напред и да си възобновим липсващата част от пясъка. Имате ли вече някаква приблизителна ориентация? Какви са загубите? Какви са сумите, които ще ви бъдат необходими за възстановяване? Откъде ще вземете пари? Има ли как някой да ви помогне? Надяваме се държавата да ни помогне. И най-малкото, което могат да направят и то най-бързо, да ни разрешат да направим диги, да отменят тази забрана, защото зимата едва сега започва и може да има още много такива моменти метеорологични. И това е. Застрахована ли е плажната ивица, заведенията по плажа? Можете ли да очаквате някаква компенсация от страна на застрахователи? Заведенията не са застраховани, защото застрахователите масово отказват да застраховат заведения на плажа. Имаме задължителна застраховка, нали, на плажа, но тя е на инвентар. Чадъри, шезлонги. Това е. По груби сметки, колко ще ви струва? Виждаме, цялата плажна ивица е осеяна в камъни, в тиня, във всякакви отпадъци, които морето ни връща. Еми, тези камъни специално трябва да се почистят на ръка. Ивицата, тежка техника, багер, булдозер, заравняване. Но влизате в един парадокс, че вие не можете да вкарвате тежка техника на плажните ивици. Да, освен в изключителни ситуации на бедствия, аварии, както е сега. Но, нали, не знаем кой държавен орган как ще реагира. Дали ще го счете за нормално това да вкараме сега тежка техника и багери да възстановим това, което се е случило. И един друг сериозен проблем. Плажната ивица като ширина си е същата, но пясъка го няма. Има ли вероятност морето да не върне пясъка и да го закара някъде другаде предвид на теченията? Еми, има голяма вероятност. Нали? Това е игра на тото. Дали до пролетта
морето ще върне пясъка обратно, който е взел или не. Тук може само да гадаем, това е природа. Има места, където е изкарал пясък много, нали, морето, но има места като тук и на много други, където морето си взе пясък. Благодаря ви за този разговор. Както разбрахте, не само този плаж тук в Сарафово, но и голяма част от плажните ивици в цялата Бургаска област са унищожени от морето. Това, което разбрахме от концесионерите, е, че ще им се наложи сами да се справят с възстановяването на пясъчните ивици. Благодарим ти, Цеци, за това включване. С тази информация ще проследим целият този процес. Сега от Сарафово отиваме към Варна. След бедствието там започна да се възстановява и да се завръща към нормалния си ритъм това населено място. В последните дни обаче едни от най-ангажираните в бедствието бяха пожарникарите. Емил Дамянов сега е с директора на Варненската пожарна, за да разберем и актуалната информация за ситуацията в областта. Добро утро, Емо! Здравейте! В началото е важно да кажем, че въпреки времето тук във Варна се успокои, кризисният щаб все още не е отменил бедственото положение. Продължава разчистването на опасните клони и дървета. Обсъждат се решения за включване на по-голям брой технически екипи и специализирана техника, които да ускорят процеса по възстановяване. Разбира се, едни от най-ангажираните с дейностите по спасяване са пожарникарите. Безсънни бяха последните денонощия за тях. При мен сега е комисар Тихомир Тотев, директор на Варненската пожарна. Добро утро. Добро утро. Комисар Тотев, да започнем от там. Актуалната информация каква е в момента? Има ли места, в които в момента все още ситуацията е критична или вече нещата се успокоиха? Постепенно обстановката се успокоява, но все още имаме доста работа, свързана с бурята, която премина в нашия град и в цялата област. Основно се занимаваме с отстраняване на паднали дървета и клони. Успяхме да влезем и в кварталите, в по-малките улици и за последното денонощие имаме 67 произшествия, от които пожарите са само 3, без съществени материални щети. Има отменени бедствени положения в Дългопол и в Аксаково, но за Варна, както вие сам казахте, все още остава в сила бедственото положение. Надяваме се, че при добра организация и то може скоро да бъде отменено. Има ли статистика на колко сигнали е реагирала пожарната през последните денонощия във Варна и областта? Предполагам, че са стотици. От събота, за първите два дни, събота и неделя, когато беше най-сериозна бурята, сме реагирали на 219 сигнала, от които 9 броя са пожарите. От тези пожари 2 са с по-сериозни материални щети. Всички останали 210 произшествия, на които сме реагирали, бяха свързани с последствията от бурята. При тези произшествия мобилизирахме и трите верижни машини, които имаме. С помощта на нашите колеги от Преспите бяха евакуирани 172 граждани и 3 кучета, домашни любимци. В кои райони беше най-тежко? Най-тежко беше след Баир-Баши, община Аксаково, в посока Любен Каравело, Кичево, пътя за Добрич. Сред евакуираните има 2 автобуса, единия с румънски, другия с молдовски граждани, които бяха затънали в Преспите. И тук е момента да изкажа благодарност на кметовете на Аксаково и на Вълчи дол за това, че успяха да приютят евакуираните от нас граждани в топли помещения и да им осигурят най-необходимото да прекарат нощта. Как се реагира при такива тежки ситуации? Предполагам, че целият ресурс е бил мобилизиран. Точно така. Това беше буря, която обхвана едновременно цялата област. Малко по-леко беше положението на юг от река Камчия, общините Долни Чифлик и Бяла. Там беше малко по-леко. Въпреки това и там екипите се отзоваваха на паднали дървета от републиканската и общинската пътна мрежа. Да, наистина се наложи да се извика допълнително състав, да се прекъснат отпуски на служителите, за да може да ги включим да участват в евакуацията на гражданите. Основно усилията ни бяха насочени да евакуираме гражданите от закъсалите автомобили, а да окажем съдействие на екипите на спешна медицинска помощ с високопроходими
наши автомобили да достигнат до болните. И на следващия етап вече беше да отстраняваме дървета в по-малките улици, квартали, за да могат и гражданите да излязат. При това бедствие има и засегнати над 80 автомобила във Варна, пък колко са в областта, все още нямам точна информация. Сега се уточняват данните, но действително беше страшна бурята. Вие имате огромен опит с стотици кризисни ситуации. Можем ли да кажем, че тази буря, която връхлетя Североизточна България, е прецедент? Вие лично помните ли нещо подобно? Спомням си да сме работили в тежки метеорологични условия, но при такъв силен вятър нямам спомен да сме извършвали евакуация на граждани. И това силният вятър, съчетани с снега, който заваля, макар и в не такива сериозни количества, но направи навявания и това основно затрудни дейността ни. Много ви благодаря. Това е за сега от тук. Чухте за сега директорът на пожарната с актуална информация и последиците от бедствието в Варна и областта. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Следим ситуацията и във Варна в новините. Сега следва една бърза реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите теми.